Окей, намираме се пак в Нью-Йорк. Сега в момента сме на ъгъла на 35-то и 9-то авеню. И това, което иска да ви покажа е това. Което виждате е един малък гаражно место. Но вместо да се строи цяла сграда, те са построили фактически един гараж, който придвижва колите нагоре-надолу автоматично. Ще видите, не знам дали ще вода да видим някои от колите в момента, но всичките тези коли се качват нагоре, една след друга, за да им спести място, и вместо да имат само примерно 100 коли като паркинг, има няколко стотин коли като паркинг по този начин. Всяка една от тези коли може да се качи нагоре и да се свали надолу. И това е просто малко интересно. Не знам дали сте виждали такъв вид гараж, който е направен по този начин. Това е все едно като асансьор за коли. Просто имаш 4 коли, които мога да качиш 3 отгоре и винаги една отдолу. И винаги има човек, който е атендант. И когато трябва една кола да се свали, те обикновено знаят, между другото, коя кола ще си тръгва най-късно вечерта. И тази кола отива в най-горната част на тази система. За да няма нужда да се свалят 5 коли, за да могат да се стигнат до твоята кола. Струва ми се, че те в момента търсят даже една кола на някой. Не се знае къде е точно сложено, и този пич търси колата, обаче те не знаят точно къде е. Което е смешно, защото обикновено може да намерите тази част. Ние се намираме, тази улица, където сме, този част на града се казва Hell's Kitchen. И малко по-стар, не е толкова шик като Zoho или Meats District, но е интересен. Това е за сега от Vasco TV.com. Това е Vasco. Чао!